Здравейте и добре дошли в канала на comauto.bg. Днес ще си поговорим за Think2 EVD, който е уред за автодиагностика, специално създаден за електрически превозни средства от STINCAR. Нека да започваме. Уредът идва в голям куфар за съхранение. Вътре ще откриете самият скенер Think2 EVD, ThinkDiag3, ThinkCar T1200, предпазители, адаптери, кабели, ThinkPrinter 2, термохартия за него, както и още аксесуари. Think2 EVD поддържа над 80 марки електрически автомобили, включително Tesla, BMW, Audi и много други. В този уред ще получите пълносистемна диагностика на вашия автомобил и диагностика на батерията. С над 30 функции за поддръжка и нулиране, като Brake Reset, Oil Reset, SAS Reset, Think2 EVD е изключително универсален. Освен това, той е оборудван с мощен 3 в 1 ThinkDiag EV модул, който осигурява пълно покритие чрез OBD батериен пакет. Нека обърнем внимание на някои от техническите характеристики на Think2 EVD. Операционната система е Android 10.0, а размерът на екрана е 10 инча. Батерията е 12600 мА. Вътрешната памет на уреда е 128 ГБ, а RAM паметта е 4 ГБ. Има и задна камера 8 мегапиксела. Също така с уреда имате 2 години безплатни актуализации на софтуера, което ви дава достъп до най-новите функции и поддръжка за електрически превозни средства. Най-новата технология за облачна автодиагностика Think2 EVD предлага бързо и точно локализиране на неизправности. Това включва пълносистемно сканиране, диагностика на батерията и специални функции като ESI кодиране и други. Think2 EVD е напълно съвместим с следните допълнителни модули, които се продават отделно. CE-EVC 101 клещи за ток. Прилага се за електронен тест за ток и напрежение на превозни средства. CE-EVC 201 тестер за изолация. Прилага се за тестване на високоволтови компоненти на електронни превозни средства, акумулаторни системи и системи за захранване на двигателя и други. CE-EVP 802 батериен пакет модулен еквалайзер. Осигурява стабилно захранване с високо и ниско напрежение за тестване извън автомобила и офлайн тестване на електронните превозни средства. CE-EVP 902 оборудване за заряд на батерии. Прилага се за зареждане и разреждане на електронни батерии на превозни средства. Think2 EVD включва разнообразие от специални функции като Brake Reset, Oil Reset, SAS Reset, ABS, EPMS и много други. Тези функции ви позволяват да извършвате разнообразни задачи от нулиране на лампата за маслото до диагностика на високоволтови батерии. Но защо да изберете Think2 EVD? Защото това е най-мощният и най-инновативният автодиагностичен инструмент за електрически превозни средства, който ви спестява време и усилия. Ако искате да научите повече, не се колебайте да се свържете с нас или да ни посетите на comauto.bg. Информация ще сме оставили долу в описанието. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за нашия канал за още полезни видеа за автодиагностиките, които предлагаме.